Това мисля, че леко, моля. Ами няколко пъти ви помолих. Ама не е охраната. Извинявам, как да мине? Да, благодаря. Мога ли аз да си извиня, скъп? Може. Извинявай. Може, ама щях да се спъна и да падна пред вас, което не е добре. Ще га се фърла и да те тръса. Значи, с риск на живота си, ще га се метне и аз и да се изтъркаляме заедно. Моля ти се, извинявай. Добре. Любо казва, вече да престана да говоря с вас. Не говори си всичко. Въпросът е, че това го казах и обясних. Добре. За да видим малко и тук на хората да помогна. Не остана ред и аз да задам въпрос на следващия път. Добре. Ако дойда утре да видя залата и сега се разбереме. Кога? Специално спра при теб. Да приеме извинение.